Скъпи клиенти, не питайте ChatGPT за цени, освен ако не сте го заредили с много дейта. Какво имам предвид? Направих един експеримент. Пуснах му една оферта, моя оферта, да ми анализира. Представих се, че съм клиент, който иска да си строи къща и да ми анализира оферта от ето строител, да ме к себе си. И той започва да анализира. Повечето цени като цяло бяха окей, но цената за кофража, която аз бях дал според ChatGPT, била много надута. Какво имам предвид? Моята цена без ДДС за къща, говоря за къща, около 200 квадрата, София област, не някъде на майната си, говоря за София област, няма половин час от София. За къща 200 квадрата, това не е голяма къща, не говорим за блок изобщо. Цената за кофража ми беше около 57-8 лева на квадрат без ДДС. Според чата била много надута цената. Видите ли, чата всичко разбира. Според него цената варира 2025 година, разгара на сезона, юли месец. Според него цената варира клиентска около 35-45 лева. Бре! В кой век живееме, ChatGPT? И го попитах, добре, направи ми разбивка. Колко според тебе е нормално да взима работника при твоята цена от 35-45 лева на квадрат? Според всезнаещия чат, работника трябва да взима около 10-12 лева на квадрат. Тук вече просто спирам, нямам думи. Да, може би, ако говорим за преди 10-15 годинки, тази цена тогава си беше окей. Обаче сега, 2025 година, за къща, не за жилищна сграда, за къща, намерете ми някой работник, който ще работи за по-малко от 25-30 лева, даже и нагоре, на квадрат. За 20 лева ChatGPT. Намери ми някой. Веднага ще го взема на работа. Да, има допълнителни разходи. Все пак офертата трябва да бъде оправдана тази цена. Има допълнителни разходи. Всякакви допълнителни разходи, фирмени, затова съм направил ще направя отделно видео, в сайта ми пък има достатъчно добре съм ги описал нещата в статията за къщата. Но, какво искам да кажа? Че тази цена изобщо не е актуална. Чата просто проверява някакви неща в Google, излизат по някакви цени и той решава, че това нещо е окей, че това нещо е меродавно. И ти го говори с такава увереност, с такава убеденост, с такава професионална риторика, че чак аз ще му повярвам още малко. Ако не бях на терен и не знаех какво се случва. Няма такова нещо, няма такава цена. Значи, цените са за къщи около 30 лева, даже 32-3, зависи от бригадата, зависи от майсторите. Говорим за разбирачи, не за тия, където говорим за хора, които знаят за какво става въпрос. И 32-3 лева, оттам имаме допълнителни разходи, една сурия, имаме кофраж, да, разполагаме с кофраж, работиме с наш кофраж, но това пак е разход, защото кофража се върти, амортизира, износва, постоянно се докупуват кофражни дъски, кофражни гради, тели, пирони, какво ли не. Кофражно масло за почистване, какво ли не. Така че това е разход, който се прави. И накрая, разбира се, нашата печалба, наш интерес, който да речем е в порядъка на 14-15%, при добро изиграване на касите може да стигне до 17%, при лошо може да падне под 10% и това се е случвало. Така че около 13-14-15%. Говорим за къща все пак са. Не говорим за жилищна сграда, където може да паднеш и под 10% спокойно. Но чата всичко разбира. Аз го попитах, добре, ChatGPT, ти къща строил ли си някога? Не е строил къща. Пазарил ли си се някога с майстори? Не се е пазарил с майстори. Бил ли си на терен? Виждал ли си какво се случва там? И това се оказа, че не го е правил. Обаче говори толкова убедено, толкова уверено, толкова авторитетно. Така че хора, скъпи клиенти, потенциални клиенти, всички останали, не питайте ChatGPT за щяло и нещяло. В смисъл, аз го ползвам, всички го ползваме вече, почти не познавам хора, които да не го ползват. Всъщност познавам, но повечето го ползват. За повечето неща е окей.
Но да му дадете една оферта да ви анализира, не съм много убеден, че това е добра идея. Така че клиенти, избягвайте да го правите това, освен ако не го не го наблъскате с много дейта, с много оферти, актуални оферти от най-много година назад, не 5-6 години, говорим за година-две максимум назад, на сходни обекти от различни фирми и тогава вече наистина нещата ще се доближат до истината. Но това, което той ми анализира от Google, това са пълни глупости.